За сега кога съм геймал е BG123, смених си името наскоро и знам, че от много време не е имало клип, така че днес изтеглих две нови игри, така че да започваме. Мисля да започна с Pac-Man 256. Наистина съжалявам, че клиповете се забавят толкова. О, само да пусна малко звук. Е, така е по-добре. Малко ще изчакаме да заредим, мисля. Мисля, че трябва да почне всеки момент. Това е силно. Добре, почваме. Някаква граната. Добре, хора, да ви питам, искате ли да почна така да снимам, да снимам на две игри, па като ги победя, после да почна на други две. И така нататък, и ми кажете дали ви харесва тази игра. В следващия епизод ще пробваме една друга. Така. Окей. Долу в коментарите да ми напишете дали играта ви харесва. Вау. Разчесвай. Вау, тези неща лазера на вър. Натам. Тръгваме нагоре. Или не? Лазери. Никой да не се спрече. Неп. Нагоре. Игличката за мен е яка. Аз не знам вие как мислите. Както казах, сигурно 20 пъти, пишете ми долу в коментарите дали искате още. Или пък да изтегля друга. И ако искате да изтегля... И ако искате да изтегля друга игра, ми пишете коя да е. Добре, тук явам... Така. И някаква кутия Mystery Box. Направо страхотно. Изяваш 4 ягоди. Добре. Да почваме пак. Аз мисля да сменя играта, защото тук няма какво да правиш. Просто се опитваш да си подобриш рекорда все пак. Просто се опитваш да биеш рекорд.
Така че просто в коментарите ми пишете коя игра да играя следващия път. А ако не напишете, аз ще си избера. Просто не знам за кой път го казвам и извинете, че много повтарям, ама наистина много съжалявам, че толкова време нямаше епизоди. Това как се случи? Той просто духът се появи изведнъж. Той се появи духът изведнъж и... Все едно. Той се появи изведнъж и ние бяхме в него, после като излязохме, той ни уби. Много странно. Добре. Още една игра изпирам. Не. Добре, хора. Това е последна игра и отивам да обработвам клипа. Нагоре? Между другото, ако нещо забива на клипа, не от вашия телефон или компютър. Не от вашия телефон или компютър, е просто... Моя телефон е... Моя телефон просто забива. И умрехме. Добре, това беше за днешния епизод. Между другото, може да пишете дали искате и Facecam. Facecam. Защото това приложение, което новото ползвам, което супер работи. И реших да не го сменям, а да си го оставя същото. Просто оправих някои проблеми. Така че, до следващия път. Чао-чао. Само да спра видеото. Бай-бай.